Браво, моите. Браво. Ето го! Здравейте! Аз съм Еленко и добре дошли в канала ни Fishing Zone. Днес ще ви покажем един много интересен и атрактивен риболов на костури. Най-вероятно малко от вас са виждали тази техника, която е много успешна. Гледайте това видео и ще ви разкажем по-подробно как ловим тези красиви костури на къса дистанция. Приятели, много важно. Рибите на езеро Пончерело са в режим хвани пусни. Ние ще ги върнем, просто сега за малко ще ги задържим тук в кепа садка, защото ги ловим на наистина много къса дистанция. Как го изкара! Абонирайте се за канала, за да видите как дерем костури на панчака с нов метод. Как то взе? Направо беше брутално. И едвам пикна, нямаше туп-луп. Беше само цък-цък-цък. И то толкова едва му се заема. Бабачко! Браво, е! Стой! Леле, виж кицу! Ох, как ма набоде с крилета, леле! Ах, ти бруталец! Бабангида, а как лекичко пипва! Направо е истина! Но пък е прекрасен костур. Само да се включа да кажа, че преди малко го прешляпах, обаче майстора си е майстор. Ние разликата между мен и теб, искаш ли да знаеш каква? Фърляш единичка, фърлям двойка, ко те? Само двойка. Единичката ми е тук под мишницата. А, само си я носиш ли? Само си я нося. И май предвид, че сме на същия цвят. Ние просто оцелих някаква риба. Да. Но едва пробих тревата точно там. Съвсем близо до врага. Една дължина на въдица даже няма и толкова. Потръсках примамката, за да влезе между тревите, още на първото подаване и директно си беше тък-тък-тък, лекичко, финно, обаче дърпането си беше брутално. Успя още с първото влизане там да го изяде. Просто го хапна. И как съм го ковнал десетката. А? Гладен костур. Жестока забава е това с пънчването. Така нареченото пробиване. Страхотен костур. Може би е 24 см. От малките очакваме буците по 30-35 см. О, браво, Глеб! Я кажи тук на камерата. Браво, майстор. Дой майстор? Силно. Аз съм майстор. А, така. Как е нашото оператор, че той се разписа? Майстор, както се разбрахме. Я да видим колко стурче. Браво, Глеб. Това е Глеб. Здрасти. Чао. Екстра. Супер костурче. Браво. Ай. Бабачко! Калвя, накрая го излъгах. А колко пъти ти клъвна? 3-4 пъти. Тук, тук. Аз направих една малка промяна. До момента ловихме и Танир продължава да лови с 9 см силикон с 10 грама глава. Аз реших да намаля размера на 7 см силикон с 12 грама глава. Останете с нас, за да ви разкажем защо използваме толкова тежки глави на дълбочини от 50 см до 1,5 м. Поредното прекрасно панчерелско костурче. Откачаме го и отиваме за още такива и двойно по-големи.
и дряк. Обичат си фишо. Само забележете колко ми е натегната аванса. Има причина за това. Малко по-късно ще ви разкажем подробно какво и как правим. Страхотен панчаревски тъмен костур. А какви перки вади, ле-ле-ле-ле-ле. Здрава, прекрасна риба. Хоп-хоп-хоп, откач. Хоп-алянка. Айде, поредното костурче. Може би сте забелязали, че използваме това по-рано в видеото. Това е атрактант на рибна основа, мек като пастичка, супер лесно се нанася по силикона и спомага за това, когато рибите кълват плахо, да имаме време да реагираме и да ги засечем. Гляваме, хора, този е хубаво. Гледай, какво животно. Хора, вижте, това ми е на 30 определено. Приятели, вижте каква бучка. Страшна баница. Това вече бие ток в китката. А? Е, това вече направо беше брутално. Колко добре съм го зашил. А удара беше само так, лекичко. Засякох и направо върха ми искаш да влезе отдолу под водораслите. А, жестоката рибка. Страхотен костур, Миленко, това е... 36 може би ги има. Ами може и повече да я купиташ мен. Метър имаме ли? Разбира се, че не. Е, в колата имаме, сега ще я взема един да го мерим. Жестока риба, хора, жестока риба. Страшно удоволствие. Браво, моето момче. Браво. Просто вижте какви невероятни тъмници са тези риби. Живеят буквално под водораслите и тъй като там водата не е толкова добре осветена, затова костурите с тази невероятна тъмна шарка. Жестоко, а? По това костур мечта за всеки риболовец в интересни сната. Рибата е брутална и цветовете са невероятно насипени. Толкова голям кеф е да гледаш само удоволствието, като не мога да си представя какво ти е било на теб да я вадиш. Голям кеф. Приятели, откачам рибката и тъй като колата ни е близо, отивам за метъра, защото нямам търпение да го измеря. Аз казах, че е 36 см, Танер каза малко повече. Предположете и вие и след малко ще видим колко е. Приятели, ето костурчето. Слагаме на метъра. И ето, муцунката е в предната част. Вижте, 39 см. Оп, грешка. 38 см. Леле. Ей, човека зад мен е с много точен окомер. 38 см звяр. Според вас на колко години е тази риба? Пишете отдолу в коментарите. Колко е, Миленко? 38. Приятели, за този риболов използваме по-дълги вайци с дължина 2,40-2,50. Те с по приманки 7 до 35 грама е тази, която аз той лови с 5,24. Малко по-яки въдици от стандартни ултралайт решения до 10-12 грама, по-дълги и флорокарбонов повод с дължина около 1,50 м, че и повече. Танер след малко ще ви разкаже защо и подробности за самата техника, как пробиваме през тривите. Тривите, които виждате тук в момента, в случая са с един слой около 30 до 4 см, а под тях имаме още 34 см вода. По-дълбоките участъци, може би и до метър. Сега давам думата на Танер да ви разкаже за този супер интересен и успешен метод на риболов. Вижте, 12 часа на обяд и дърпаме невероятни риби. Дай сега да хвана аз тук. Айде, фани ти. Ползваме по-яки валици, за да можем при закачане на риба да успеем да я издърпаме заедно с водораслите. Това се налага, понеже килима от водорасли е плътен и го пробваме с примамка, която е със скрита кука вътре. Налага се да ползваме по-големи грамажи, за да може да пробиваме тревата. Основното, няколко са основните неща всъщност. Важно е върицата да е мощна, за да може да повдигнете рибата с тревите.
Важно е флуорокарбона да е дълъг поне метър и половина. Вие де факто водите в около 20 см дълбочина под тревите при мамката, за да може да влиза с лекота и да не стърже. Даже ако се наложи, може да вържете и по-дълъг повод. В случая мога около 1,50 м. Друго интересно в това е, че през цялото време само повдигате при мамката на леки тласъци или просто я припомпвате, за да хванете рибата. Много интересно е, че много често се случва дори на 1,5 м от брега, ако има достатъчно дълбочина, където да разиграете силикона, да успеете да хванете риба. Най-интересното е пробиването. При подаване върху тревата силикона пропада. Ползваме 10 грамовата глава на този силикон, защото тя е заострена, закачена отпред и при подаване в тревата директно забива носа вътре. Няколко притупвания с бланката на сравнително пълното влакно и го карат да мине през тревите. Не всеки път се получава, разбира се. Аз мога ли да добавя само нещо? Вижте закачането на главата, къде е тук отгоре и през цялото време силикона стои хоризонтално във водата, което е важно когато за пробие под тревите. А в момента, в който го оставите леко с тласъци, той прави ето това. Цък-цък-цък-цък-цък-цък и успява да мине през тревите. Затова е необходимо да го припомпате с много къси и резки движения на връхчето, за да може да си намери пътя през тревичките и да слезе додолу. След това остава просто няколко пъти да припомпите на дъното и да видите дали има риба. Ако не, вадите силикона и местите на 2 метра по-встрани. В случая водата е студена, рибите са малко по-пасивни, стоят там, но не обикалят. Така че просто сменете редовно местата и не стойте на едно място. Това е една техника, която може да приложите на страшно много водоеми в България. Нарича се grass punching. Американците изключително успешно я прилагат при риболова на бас. Ползват страшно много варианти на примамки, но най-важното – офсетна кука, скрита в силикона. И тежка глава по възможност. Ние прилагаме това нещо тук, но може да го направите абсолютно навсякъде. Навсякъде, където има трева, в повече случаи отдолу има пространство. Слагате тежък силикон с офсет, подавате, припомпвате един-два пъти с по-здрава въличка и пробивате тревата. Разигравате малко силикона и местите. Обикновено калването следва още на първото пускане или на първото повдигане. Ако не ви кълве, просто местете бързо, за да не губите време. И е страшно интересно и забавно. Мисля, че няма какво повече да кажа. Ако имате въпроси, пишете отдолу в коментарите. Сега ще пуснем костурчета да ходят обратно. Хванахме и бройки, и качества, различни поколения. Ето го и бабачо. Приключваме с рибола. Мисля, че се получи много добре. Видяхте. Надявам се, че със сигурност ви е било интересно това. Надявам се, че сте разбрали как се лови по този начин. Освен да ви пожелая успех и да хващате много едри и да ги връщате обратно. Пробихме тревите в Панчаревското езеро. Успяхме да надърпаме страхотни костури. Изкарахме се чудесно. Дори Глеб хвана рибки и се позабавлява. Така че надявам се да ви е било от полза. Опитайте се да приложите техниката в някои от риболовите. Повярвайте ми, ще ви сработи. И пишете отдолу в коментарите, след като сте пробвали, дали сте хванали и вие риби. От нас толкова. Искрено се надявам да е било полезно за вас това видео и споделените знания да ви помогнат да станете по-добри в риболова. Останете с нас, абонирайте се на всяка цена, ако искате да гледате още полезни видеа. До нови срещи!